Нашите филтри за вода се делят основно на два типа – A5 и B25 MaxFlor+. Те са идентични, но основната разлика е в обема на филтрираната вода. A5 е с капацитет 350 литра и се сменя приблизително на 3 месеца. А B25 MaxFlor е с капацитет 200 литра и се сменя приблизително на 2 месеца. Също така е подходящ за кани от друг производител. И двата типа филтри се делят на 3 вида. Всеки от тях е подходящ за филтриране на водопроводна вода. Основните филтри премахват пясък, ръжда, хлор, тежки метали и други замърсители от водата. Филтрите H са предназначени за по-твърда вода с високо съдържание на варовик и калций. Те ефективно намаляват образуването на котлен камък и предпазват уреди като чайници, кафемашини и други. Третият вид съдържа магнезий. Той допълнително обогатява водата с този важен минерал. С две думи, ако живееш в район с мека вода, няма нужда да използваш филтри H, защото те няма да разгърнат пълния си потенциал и ефектът ще е горе-долу същия, както стандартните филтри. Ако пък, например, си спортуваш човек, то можеш да избереш филтрите A5 или MaxFlor, обогатени с магнезий. Последвай ни за още полезна информация.